Така, котце, ще ги трепим ли? Чакай малко, бе. Пускай. Така, да едни минути. Ще вземем малко ти към Ти 50. познава ли си да снима? Да, Пускай някакви емоти малко. бе, молци. Гледай, късония, хяк. Да. Сигурно не съм си дума, то няма да ни... Сто дуо, бе. Защото там са някакви рандъм котца за това. Венка, Да, първо место или второ? бе, трябва да е първо, по принцип. Принцип. Май да го направим. Ще трябва. Знаеш какво гледам към мен? Какъв профил? От трети сезон. Ако въобще който с този клип събери 30, не 30, малко. Защото то ги покана на някакви рандами едни. Ако, например, направи 300 човека, брат, ще е много добре. Аз гледам един клип, където на... Ама говоря ти клип, код се не на но и там, дето на минута. Ами да? Говоря дълъг клип. Леле, пак са брои за клип, бе. Не са брои база за клип. Защото от него пари не мога да вземеш. Утре да идвам ли, бе? Да, код се утре идва и защото не знам що. Добре, значи после малко такова по. Баначи, код се... Да, добре ще... Да, добре ще е код се, ако има хора, нали, да правим къстъми, брат, разбираш. Ма ти от по 50 човека, където са на Бермуда, брат. И да са само българи. Нали, бе? Ми не, то така няма никога да ни пусти. Рай, ни пусна. Те намериха па да ни пуснат долара, брат. Oh yes, come on, baby. Хора, искам за моя канал да се абонирате, вече се остави линк долу в описанието. Да. Искам абонати. То клип, ако за 24 часа не събере, нека брат го 3. Ако събери. Разбира се. Ако събери, става добре, ама. Ако не събери... Не, аз съм си помня повече и това. Съгласен? Абе, TikTok? В TikTok. Да, в TikTok ще стане, брат. Тук на... Да, бе. Искам да се абонират за моя канал, твоите абонати. В абонатите няма се абонира никой. О, ако се абонират, ми дава с 50 ля. Да. Ай, 200 от мен за тебе. Си ги делим по-братски. Съгласен? Да. 100 за мен, 100 за теб.
Има ли хора? Има един. Майде. Тектейтвам Ще видим. на Стамен, брат му между другото. Нека, нали ще има човек? Стъпки. Знам. Прицеп. Брат, то... Аха. Добре ли го прекарах? Да, ще се връща. Важна ли е победата, бе? Без това не е по-добре. Ренче, важна ли е в момента победата? Айде премести се на майка ти опутката сива на записвачка, леба, отиди от другата страна. И това хората се го гледат. Къде отиде на майка ти опутката, леба? Чак, там ли е заминал, бе? И на майка си опутката е заминало да го еба майката. Хора, той трябва да такова малко да сега ремонтира клипа или ми го изпрати, аз да му го оправям. Условим един таймер 10 секунди. Таймер и това. Скъс таймер, казваш го. Там казваш, нещо ще измислим, брат, и готово. Да бе. Я на лифта има някъде човек. Зад мен ли си? Кола мина. И его долу на моста ти, човек. Къде е на моста, бе? И на моста. Нема никой. Има две стени, има хора дали има, бе. Не, той е гътнал един, той е бил само един. А. Аз то кет без на моста така, хет му прасна гора. Това за записването. То стане с мене му се го натиска него. Чакай ма бе, бот. Еми. Имам 4 мини, ти дам 2. Па сложи ги някъде. О, да, аз знам къде. Хора има 100% хора. Къде отива Скот? Си бъде по мен? Да, зад теб съм. Тия такова идвам по-бързо. Идвам. Не умирай. Рано тия. Хора, ще оставим линк долу в описание за играта. Къде? Къде? Там. Где ли къде? Да. О, сиди, така. Аз нема се връщам. От нас на сек. Вен където но има хора при тебе, пази се. Мен ако не бяхме изгърбили, ще я го убил. Аз на малко го стех то. Колко има ли още един? Знам, брат. Давай, ти пуската, къде кепи? Не мога го видя!
Да. Как те е убил? Изкемпил, ма! Мършата му, изкемпил. Курванска работа. Пари, къде има близки, бе? На мост. Нема да дигам без оръжие. Задължително оръжие. Нали? Завръщам се в играта. Аз си какво е, коц? Да ги кемпим, да направим първо место. Събера пари, право отворим в два арсенала. Или един да си напомня. Между двете. Защото трябва Какво ти трябва? пари да купим арсенал. Чакай. Вие къде имам пари? Колко има? Идвам към тебе. Ти направо да беше казал да ходя към тебе. Ти на този близки арсенал, където се масли. Ай, чакам. Какво си птиц, бе? Чакам те, бе. Вени, заради теб трябва да ходя на училище. Добра. От сега ти има карта по сила да ходя. Бас ти подрос с колата, не разбрали. Че си взимаш жилетката. Да, вече не можаха ми да намеря, бе. Съл да искаш ли да ти дам? Много късно. Май тя коли, бе. Приятно. Ти се играеш с снайпер и помп. Има някакъв да се скача някъде да ги убием и ще кемпим. Вземи онова изби там да гледаш къде има хора. Бега, бе. Нали там има някъде човек? Видя. Отива към това лифта. Два пъти на червени двои. Вътре в къщата кемпи. Гътнат. Колко са при тебе?
Ти от другата страна на камъка. Triple kill. Вау, става са. Това зад нас. Падна долу, въздух. Бачерам за го начало хубаво. Двата се цапува. Бак, Отивам зад него. само на мен ми се струва, че тук Какво? Дига го, дигнаха се. Пази се, идвам. Ба, то сме обикаля с мотор. Quadra kill. Не знам къде са. Единия знам, другия с мотор се обикаля. Той е при мен, вътре влезе. Становище си. Ба, ти базукаш ли са? Те ме сгърбиха, бе. Колка ще да измотим да изсъхнат майка и да умрат. Ами, курвенска работа, бе. Бах, в курвите прости да умрат там, докато спът. Значи трябва един арсенал и най-гощи. Снимаш ли? Да, лева, ама то запис, къде е отишъл на майка си опутката? Чак там ли се е замъркал? Не мога ли да отида от стран до моят место? Добре. Хора, гони лява. Абонирайте се за моя канал и за Вени канала. Гоним 1000 абоната, вика. Ние още не сме направили 2. Кой бе? Имам. Колко имам? 11. А ти има 17. Е, тук са. Мале, то така ма доста тази записачка, че ще ги еба майката. Мамо се майка и бе. Майка и какво ти е виновна, бе? Бах, майка. Стой, не гръмно Къде? правена, брат. Къде ходи на майка си опутката, наистина? Просто иска да е там, иска да се завре вътре. И те не са Не. там. Да, от този елит пас. Викам от този елит пас, където е купен. Едно купче не ми се е паднало. На теб. Защото това е за тебе. А?
Сега се фърва. Сега гоним 1000 абонати и... Ай, 50 да мога да спускаме на лайф. Нали? Браво. Не знам, ако има да брам до 12. 2-3. Къде скачваш? Синя зона? Там, липа. Съм рък както ДВ. Спилите са. Вени, а някакъв път, когато скачваме, кой да знам. Като се качва на това да би забавил. Качваме от понеделник до понеделник. Това да го отрези. Чули? Бас няма да регам. Смех да го качи така. Поне отрези тази част от понеделник до понеделник. Го отрези. 100. Аз съм казал. Искам да неква. Ето един гей. Запусна сигурния скоп. Аз съм с Луфтинсер. Не ме знал тъчето помпа. Добре се стъпки. Да. Стъпки. Къде са тия хора? Не знам. Долу. Ми го покрада. Нема да знам. Аз съм паркурист. Нема купа скил. Има човек. Влиза вътре. Излези. Малко съм крив. Вътре в гаража. Гътнат. Нема никой. Що не говоря, само си говоря. Само. Кот се, Алека, те, брат, да ми едат хуя. Що? Що зарежда персонал, брат. Хом на Арсенал тай. Какво ми трябва тук нищо? Стъпки. Къде? Тук е така имаше човек. Имаше стъпки. Стъпки пак. При тебе. Горе. Играта. Не е горе. Двама. Един е горе, един е там. Да, ама няма да имаме. Долу бе. Под нас. Бяга. Стъпки. Докато го превключа на това. Оп. Ще малко помпа.
То патрони за това няма, брат. Идеално. Помпа ли е? Нямам патрони за близък. И съм с помп. Да. Не бе, аз съм... Взех съм си помпа, вече не ми трябват патрони. Имам колко? 97 патрона близо. Без един патрон. Аз си разменим оръжията, ти дам това на втори. Арсенал ли се отварна? Имам дълга това, знам. Само да играт. Помпа на 3 чипа. И гроза. Ти кое се играеш? Казвай да знам. Дълга това игра. Аз тогава взимам съвда игра. Ама съм крив. И аз спомням една страна звънто да се прави. Гледай как се стреля вътре. Взем това, патрони. Аз съм готов. О, пред мен има човек, бе. Отивах към машината. Това оръжие по принцип 3 патрони и ги огубиш като. Знам, ама тая мина бързо. Към машината. Дига. Аз ще съм това. Да, сега понякога помага да гледа къде има хора. Аля ми маркира. Значи ти 3 патрона и това е работа. Как не мога на. Човек ли има? Аз ще видим. Трябва да го настъпим. Он не избега. Откъде? Аз Къде? трябва. Аха, от покрива. Аз се по-силно това. Колко са там? Повярвай ми, че он играе с Woodpeak, Ревогън, толкова бързо стреля. Фани ли та, брат? Ех, панама, да. Не, то другия май беше. Ето, къде обетнах. Има още един, бе. Махна са вече там, той не може да седи. Той ще да дигне то. Знаеш ли какво? Ти просто. Се умра. Да. Да, толкова как има толкова много кръв, бе? О, той с какво оръжие ми играе педера, само майка му да умре тази вечер, докато спи, бе, ма. Добре, пуйте стата също. Той не е играл с онова, бе, как му си името. Так, жалко. Една игра на теста, брат. Тя си ли записа? Да. Това е кое е такова, брат, хубаво, брат, там. Аз какво, бе? Ами, утре трябва да идвам на училище.
Не знам, които зве имам. Трябва да видя след малко. Отварям 39 кутии да не лепен. Нищо не ми дадат. Бро, я една кутийка ли? Мълчи малко, да видя какво я лута. Ето, български... Нещо си да там знам. Айде, пускай. Ние двамата има по 5 победи. Малка му. Ще ги загубим бързо. Не. I've done this 1,000 times. Не, трябва да се пусна на настройка, ако се играе мощи. Курва! Ай, там малко Чернобил. Това от старите герои. Знам я нея. Курва голема. Обикновено герой може да се прави на черен и на бял. Нали знаеш ония герой, където няма сили и умичето? Да, той е специалният герой. Сега, когато започва някой. Да, First blood. Днес не мога бия хетки. аз като нас един е, ма... женско. Не мога бия хетки. Не мога бия хетки? Какво ми става, бе? Не, брат, играте ми теба. Базика. Се запа нещо, се чупа нещо. Спокойно, не се... Вярваш съм? Сега, брат, ще ги е бърка с мини узко, брат. Сега е направо си разтвора да не канчуе. После е къстъм. Ти сме вечно биз, да знам. Бе, ти имаш пари за някакво биз, да май това. Смотам малко пистолет. Пари няма, брат, не само за... Сега не сте не, тогава да понасем. Курва, луп, нори, курва. First blood. Къде? О, педерас. Да ти сера в облака, да ти сера. Double kill. Да ти сера в облака, да годен. Изличам. Аз ли му, как искам да говоря. Да бе. Спуде още малко. Аз ти сярах играта. Ако не беше ония пет влака, букулците и смъртени. Там гроба да легне, да спът за винаги там. Да не станат после. За косплеите аз не. Добре бе, що се ме бах, толкова педераса. Нямам стени, да да отпочим. Кой изгърбил? Това не мога да разбера сам. Би мрад, бъбо. Аз съм сел, сега оставам сам. Ба, брат. Не ми върви. Double kill. Губи на. Казвам. Ба ми си е пуснала Радостин Василев. Българин ли е то?
Да, той е... Double kill. Брате, майко. Не бе, аз съм с вид. Майко, играте се първика, майко. Ще една цигарка, кот се, си чилвам. Нема се ядосвам. Аз се ти... Ама ти в играта негодна, просто се ти се раугърхобай в играта. По-проклета игра никога не съм виждал, брат. Бата глупата игра. Нито му направят 5 кила, нито... Хеч, само си потроса пръстите и това. Не сега вземам тази пратка и после го игра. Да, Том, педер, има хакер, 100% съм сигурен. Да, курва. Не те лесно, дай разбирам. Не мога, моите не брат нищо, бе. Сега го спуснем на една настройка. Кажи дали сме загубили. Double kill. Double kill. Майко, брат, не става, бе, не мога, те ни бия, добра. Ти си проклетник. Това е. Чули? Цял народ ще го направя за хубави, не ме интересува. Бот. Fuck you, motherfucker, bot. Бот, ну ха-ха, fuck you, bot. Да, чува ти без това. Да. First blood. Не, аз спирам да снимам, дигам си нервите. Трябва да си правя нови контроли. За един месец работа, брат. Или не на един месец. Не спира. Не, бах да ви глупата игра. Мотана е годна, бе. Ти си, бе. Double kill. Аз не мога да си дигам нервите. Имам 2000 монети. Искаш ли нещо да ти купа? Не. Ще го играя с снайпери това. Билет. Покажи се. Да, че съм скрил на цел. Как се получава този номер? Не знам. Дай то носи да мре. Double kill. Аз съм наследен. Мамо, дигам си нарича. 3 път телефона. Вярвам се. За какво? Като може да спечелим в момента. Трябва ми един дигъл. Мамка му. Взимай 2 снайпера и ти и това.
четворката. Остави го да ме. Аз какво ти кажа? First blood. Revive, bro! Fuck you, bot. Знам, че го игра с снайпер, мен не се така. Финален снайпер. Double Да, kill. моя не иска да гърми, бе. Глупаване. Хора, Разбирам, не мога. Аз дигам нерви. забавно от тази... Не, моя не иска да гърми, бе. Моя не иска да гърми. Не иска. Абонирайте се, споделете, харесайте и така. Кажи нещо на хората, Коц. А? Кажи нещо на хората. Абонирайте се за моят канал. Две дали не си ви оставили линк в описанието и така. Ай.